И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Гогото 360, до мен Тончо 360. Днес ще играем пак Майнкрафт. Трети епизод, ново оцеляване. И в предишния епизод бяхме много гладни. Така и така. И започваме да оцеляваме. Напускам зомбитата, защото бяхме много гладни. Наполовин бучи. До края. До тук бях. Ето тук половина на бъчиче. Ай, сега пускам. Аз па. Стига да е! Бъркам се. Пускам монстърчи. Зомбите. Айде да убиеме тия Тук какъв крипър гръмнал? Карепер. Овца! Убия. Кон. и ти затвори. Овце и крави, чудо! Вижте хора, нали това е вярно? Овце, крави и чудо. Гога? Къде си? Аз съм... тук. Виждам те, чакай. Идвам. Крави и чудо. Да, бе. Повярвах ти. Повярвах ти. Това бил план. Свикна ма коня. Коня ма свикна, Тони. Мисля да те кръста конче. Чочко. Не го убивай. Това е моето конче. Стига де. И мен не свикна. Ни те свикна. Трябва да ти изписва Open. Не искам да видя. Мисля да те кръща. Какво? Гладен съм. Аз ще набера дърва. Набери, че аз си търся храна. Аз много дърва. Аз имам айрон, брадва. Нали намерих 7 айрони? Аз не съм си взела айрона. Иди си го вземи. В първата печка май. Обрах 3 дърва. Първата. Някой Някой е влезъл в къщата ми. Никой не е влезъл. Крави! Не! Оле, имаше паек. В къщата? Да. Да, бе. Сега го убих. Виж, че им паеше на 2. Оставих си я. Нека. Браво на теб. Взели си това айрона? Да. Оле, аз да такова. Да си оставя ненужни. Искаш ли дърва? В честа, нали ти оставих дърва? Да. Сега я да остане някои неща. И аз ненужните ми работи. Имам много вълна. Имам и много вълна. Имам и стрела. Да. И си ли? И аз имам. Аз имам кости. Чакай, знам на какво да ги направя. И аз имам кости. Аз ще ги направя на костен прах. Нека вземи. Вземи моите. Костен прах ли искаш? Нека да е за нас. 6. Аз имам 12. Нека взимай всичките. За кого ми си?
Ма това за какво са тук те За кости? кост, това ти е такова. Нали дървото е малко, като посееш саплинки, дървото е малко. Да. И като сложиш няколко костен прах, 3 или 4, ти пораства. Що да не? Взимай ги, на мен ми трябва. И няма какво да правя. Купай. Нямам факли. Аз ти дам, имам 22. Браво. Чакай и аз. Имаме 4. На кой е това 4? Добре, аз имам 5. Кой? 5 такова бе. Аз ще си направя бутушки. Ама чакай, ама що не си взел факличи? Къде са? У мен са. Ай, бързо. Ама да знаеш, ви дали мина, ще спираме зомбитата, защото още. И аз си оставих моето едно. Кое? Имах едно кожа, оставам го. А, И дърва някакви оставам тук. От маса на маса, 24 часа. Това трябва да 4 часа. И? Предупреждава, че 4. Да, бе. Ние 4. Айрон! Виж! Вижте! Гоши, искаш едно нещо да направим, Какво? но без да се ядосаш. Какво? Така да направим, че като намерим айрон, да го пазим, а няма да го използваме за тъпи неща. Аз направих 2 меча, нали? Сега ти ще направиш разумно нещо и знаеш какво? Да го оставим, като го изпечеш, да го оставим и каквото ни трябва, двамата да си правим неща. Добре. Едновременно. Сега да си направим брони. Сега аз колко? Няма да ни стигна за брони, имам само 6. Тогава го спичаш и го оставиш в... Как се ече? Става ли? В честа, да. Да. В другата печка ще сложа... ще си взема... вземай Виж, лопата. виж, ще взема и тия да ги опеча. Лопата и намира ли се някъде? Не. Да ти направя ли? Да. Сега, чакай. А това е ран за кой? Да. Пича го. Я. Ето, чакай. Оставам ти в този чест лопатата. Аз тук. Мерси. Вземи си тия. Тия деца изпичат, сега си ги вземи. Прозори. Да, 2. Ще се изпичат и аз имам още. Едно не е изпекано, така че вземи всички. Прозори. Тук има, в пеща има паржоли. Вземи ги. Да, това са моите. Това не са твоите, аз ги оставих. Аз ги взимам това. Взимай ги. Аз ти ги давам. Чакай сега. Защо? Защо ги взимаш? И ги взимай! Що така да се пичат? Остай си ги. Що ги взимаш? Те две прави. Аз си ги оставих. Да ги взем ли? Не, сега ще си взема. Има още май. Ама, Вземи си сега едно. може ли да ти кажа? Какво? Имам 9 от тея, аз пък 9. 5 и от тея през... Добре, вземи тия. Вземи тая паржола. Да. Дето е изпекана. Да. А тая си я за мен. Така, делим си. Супер. Аз искам да ги оставим често и кога сме гладни, тогава да вземем. Рано го вземем и го оставим често. Ти огладнял ли си? Малко. Аз с зомбите ли съм пуснал? Аз въобще не съм огладнял до сега. Има ли зомбита? Май да, защото се стъмнява. Стъмна се. Ама няма бе, на мен ми са пълни бутчетата. Они айрон къде отиди? Кой е? Аз го взех. Къде го остави? Сега ще го оставя тук. В честа го остави. Имам 7. 6. Имам 7. Значи едно е твое. Да. Имаме ли за брони? Само за една панталоки,
Ама няма да правим. Не, после брони да правим двамата. Аз отивам горе. Добре. Мерси за лопатата. Ама къде отиваш горе? Тук? Вънка? Не тук. За Кубе! Абе, айде да спим, какво ще кажеш? Аз да спивам. Няма да на твоето легло, легло. Айде да спивай. Идвай. Тони! Идваме. Хайде де, хайде де. Идваме. За другото легло спи. Аз съм си в края. Ти не е ли спиш? Не, в края си спах. А, Аз си избрах в края. Аз ще си сваля, аз ще спа без бутушки. Чакай малко, Да ни му чакай. спара. Чакай, че леле. Ало? Аз? Добре. Ай. Дойди с мен до тая каса и ще Дима или да вземем пак? Добре, хора, сега ще спрем епизода, че трябва някой там да спостригва, не знам кой. Тонито ли, не знам. Няма да се постигне. И сега слушам епизода. Чакайте за малко, това беше нашия епизод. Абонирайте се за моя канал, защото вие сте най-добрите ютубъри и чао, приятели!